Има един тип жена, която слабите мъже не понасят. Не е умната. Не е и богатата. Истинският им проблем е жената, която е преминала през фазата на емоционалния глад и е оцеляла. Онази, която се е научила да си плаща сметките сама, да си купува спокойствието сама и да си оправя настроението без ничия помощ. Когато една жена достигне това ниво, тя спира да бъде мишена за евтини ловци. Мъжете масово бъркат нейната недостъпност с високомерие. Казват, че е претенциозна, че ще си остане сама с котките или че има твърде голямо самочувствие, но истината е много по-проста и много по-плашеща за тях. Тя вече няма за какво да ги използва. С нея не работят схемите с изчезването за 3 дни, закъснелите съобщения или евтините обещания за бъдещето. На нейния терен тези трикове изглеждат смешни. Тя не търси мъж, за да попълни липсите си, да си плати наема или да се почувства значима. Тя вече е всичко това. И точно тук слабият мъж се пречупва, защото той знае как да управлява жена чрез нейните дефицити. Но няма представа какво да прави с жена, която има пълен контрол над живота си. Тя не е самотна. Тя просто е направила най-скъпата инвестиция на този свят. Избрала е собствената си тишина пред евтиния шум на мъже втора употреба. Методът Аура.